С магията на коленото очакване, с любовта към оперното изкуство, днес минути за култура, аз Кирил Аспарухов, ще се опитам да разговарям пъстро, разнообразно и динамично с някои от звездите на Варненската опера. Защо ли? Защото повечето от тях отлетяха за Белгия, където ще представят две постановки, но това не ми пречи да направя една емоционална мозайка от откровения, защото годината си отива, но идва нова. За гърба си са оставили роли, спектакли, постановки, неповторими срещи с публиката и какво ли не. Ще разберете от самите тях. Ето какво ви предлагам в днешните минути за култура. За мен в личен план, в личен професионален план, това беше една много добра година, би казала даже отлична. Като започнем от концерта февруари месец с маестро Емил Табаков и изпълнението на Шостакович 6-та симфония, което наистина е едно много трудно и изискващо много напрежение и много усилия от концертмайстора и не само от концертмайстора, от целия оркестър. Като следваща стъпка бих казала е предпремиерата на Летящия холандец от Вагнер през април месец с маестро Ян Ван Манен, което предшестваше истинската премиера с австрийския маестро Ерих Биндер, което наистина беше удоволствие за целия оперен състав, не само за мен като концертмайстор, но той е наистина един прекрасен музикант, който е бил и концертмайстор на Залцбургския фестивал, което за мен беше огромна школа. И изобщо общуването с тези големи имена като диригенти наистина прави удоволствие за мен и пък и за целия състав. Другото, което искам да отбележа наистина е премиерата на операта Джоконда. Също е едно много мащабно произведение през август месец, като сега преди няколко дни имахме същия спектакъл в Стара Загора и зарадвахме техните зрители и мисля, че останаха много доволни с маестро Григор Паликаров. Най-важното, което се случи, може би за мен като концертмайстор през тази година, беше премиерата на балета Лебедово езеро, втората редакция на маестро Сергей Бобров под палката на маестро Мартин Георгиев. Значи, този балет е, може би, изпитание за всички концертмайстори по света. Даже солата се свирят като отделни пиеси и аз съм свирила много като солист в камерни състави, като концертмайстор. Но за първ път ми се случва такова нещо. След като свърши балета, съобщават моето име и целият летен театър избухна в аплодисменти. Това наистина беше вълнуващо и такова нещо не може да се опише. Какви звезди ми го очакваш от следващата година? Ами очаквам също такива добри диригенти да гостуват. Отделно имам покани като солист да гостувам в различни градове и оркестри в България, което за един концертмайстор също е много важно, понеже трябва да се развива професионално. А какви са твоите поздравления към зрителите на Минути за култура? Искам да им пожелая една добра година, успешна, благодатна, с повече музика и да пълнят нашите салони. Започнахме от март месец с премиерата на Пепеляшка. Мъжкият хор участваше, така една съвременна постановка, не както в приказките, осъвременна и т.н. доста така интересна и като мизансцен и като музикално изпълнение. Следващото изпълнение беше едно голямо предизвикателство на Летящия холандец. Това беше една изключително сериозна задача пред нашия хор. Защо? Защото първо, че нашия хор е малко малоброен за такава постановка, но ние се справихме на немски плюс. Това и тук искам да обрежа, наистина 15 души мъжки хор бяхме на сцената на Летящия холандец. Изключително
сериозно заглавие и разбира се, публиката не остана така равнодушна, със своите аплодисменти така ни благодари. Следваха други заглавия, като възстановка на сърцето на Чардаша, вече основия против на Сашо Мутафчийски, нови текстове, пак репетиционно време и т.н. Възстановихме фактически на великия Видин Даскалов постановката. Има и това се оказа постановката, в която си участвал най-много. Ами да, 150 спектакъла в Цариста. Звучи великолепно. Другите спектакли, като бра участие твои? Ами те, хора участва навсякъде, но тук, защото имам столистично изпълнение като генерал, вече се броят така участията, докато в другите спектакли навсякъде хора се участва пълноценно, както подобава. Следващото заглавие беше Зоро, там по-малък състав участва, но много различно, много така динамично заглавие. И накрая, разбира се, може се от да се подмине Джоконда, която беше едно изключително заглавие, така много сериозно. И най-вече искам да използвам случай, че на Летния театър, той е пълен салон. Когато се излезе, човек се чувства съвсем по друг начин. Окрилени сме от аплодисментите на публиката. Разбира се, бяхме сега в Стара Загора и там публиката много добре напоследва с Джоконда. И въобще надявам се така с тези заглавия да продължим, защото публиката трябва да дойде в салоните и да гледа нещо по-така по-разнообразно. Афишение е доста разнообразно. И с мюзикъли, и с оперети, и с сериозни заглавия. Какво очакваш от новата година? Новата година в момента започнахме една голяма постановка на Княз Игор. Княз Игор, това е една много сериозна постановка, защото изисква доста сериозен мъжки хор. И тук надявам се, че ръководството на операта ще намери механизмите да има втори хор, защото там са сцените много мащабни, естествено на летнятата ще бъде още по-мащабно. Друго, сега се подготвя също и моята прекрасна леди. Не стигат ли ти чудеса? Абе, то чудеса, как да ви кажа, всичко е сега на нокти, на, така, на една доста добра мобилизация, защото едно след друго идват нещата, които трябва веднага да се поемат и да се реализират. Разминах се, може би, с много неща, но като съм се разминал, не се знае с какво съм се срещнал, срещнах се с други. Направихме един прекрасен спектакъл на Джоконда, една много интересна опера, която е много рядко изпълнявана, много трудна и музикално, и драматургически. Разминах се с други мои любими опери, но пък спечелих съвсем други неща. Отидох на други места. Кои герои стана на ти и си вече на ти? С кои от оперните герои? С кои от оперните герои? С всичките оперни герои се опитвам да бъда на ти, да влезна и да бъда тях, което е много трудно. Въобще да се всеки път да се превлапатяваш върху различен човек. Да не мисля, че най-често те виждаме в Травията и в Бухеми. Трети достават най-голямо удоволствие? Много рядко си ме виждал в Травията, а Бухеми никога не съм пял през живота си. И това е операта, която ми е една от любимите и до сега се разминавам вече за четвърти път с нея. Но се надявам в февруари месец вече да изпея за първи път като Рудолф. Това ми е една от любимите опери, любимата музика. Как красиво провокирах Валери, но той ще си признае какво очаква от следващата година. Очаквам от следващата година да не е по-лоша от предишната. А вярваш ли в чудеса покрай дъщеря си? Тя вече порасна и не пропуска балетни и оперни спектакли. Вярвам в доброто. Доброто е чудото, което би могло да ни спаси. Моята молитва и моето мото и моята молитва към Господ е благодаря и прави така, че помага и на тези, които наистина имат нужда. Това е доброто за мен. Трябва човек да бъде добър, за да пуска тази добрина навън и да му се връща добрината. А как настигаш зрителите, които в момента гледат и се наслаждават на откровенията на Валери Георгиев? Как ги настигам? Да, с какво пожелание? Бъдете добри. Радвайте се на живота, идвайте на спектакли, идвайте на концерти, забавлявайте се,
водете децата си, ако сте деца, водете родителите си и просто бъдете вие. Искам да кажа най-напред, че съм щастлива в България, която имаше едно прекрасно европредседателство с визионерска политика за Балканите. За мен това е много важно. В професионален план и през тази година бях щастлива с оперните, театрални и балетни артисти на Театрално-музикален продуцентски център Варна. С огромно удоволствие писах за всички тях, но ако трябва да открия моите лични фаворити в операта, това са Джоконда от Амилкаре Понкиели, първа постановка в 71 годишната история на Варненската опера с прекрасните сопранови гласове на Габриела Георгиева и Димитрин Карайчева под диригентската палка на маестро Григор Паликаров. Много интересно беше преживяването с операта, с премиерата на операта Пепеляшка от Русини. Една весела мелодрама, която е поставена в стила на Елвис Пресли от това време и то на турската режисьорка Екта Кара. Една копродукция на Варненската опера с Истанбул. Много весело, много красиво преживяване. В театъра, разбира се, Драконът от Евгений Шварц. Една изключителна постановка на Явор Гърдев, с която той се завръща след 10 годишно отсъствие на сцената на Варненския театър. За мен беше повече от интересно да наблюдавам как той превръща този интересен комедиографски текст в една антиутопия. В една антиутопия, която кара публиката да настръхва. Една притча за въплъщенията на властта, която, оказва се, продължава да бъде актуална и днес, толкова години след като Сталин е бил забранил тази пиеса, когато тя е поставена за пръв път. В театъра много харесвам Телефонът на мъртвеца на Петър Денчев, една пиеса от Сара Рул, която може да бъде разгледана и като романтичен трилър, и като черна комедия, поставена с много съвременни театрални средства и изключителни артистични постижения на Биляна Стоева и Симеон Лютаков. Не мога да не отбележа Магьосническо езеро, камерна постановка на Стоян Радев Почай от Чехов с неистовата игра на всички участници, на всички актьори от Варненския драматичен театър. Балетът е, може би, с най-високи постижения през тази година, защото и в момента се наслаждаваме на 5 разкошни балетни заглавия в рамките на 3-я международен балетен форум във Варна. От тези 5 заглавия, 4 са премиерни заглавия от тази година. Едната е премиера за България, това е балетът Снежанка, който наричат четвъртият балет на Чайковски, макар че той не е писал такъв балет, но пък е създал музика по едноименната приказка на Александър Островски. По-късно големият хореограф Бурмайстър, който е и роднина на Чайковски, прави хореографията и така този балет, този сюжет започва истинската си история като балет и то на сцената на Лондонския фестивал. Ето сега ние представяме българската премиера на този балет. Оттам нататък Зле опазеното момиче с хореография на Александър Горски. И тук имаме Пепеляшка от Сергей Прокофиев, балета Пепеляшка, Зле опазеното момиче, Коледа никога не минава без Лешник от Рушачката. Наистина балетът има невероятни постижения, още повече, че през тази година отбелязваме 70 години професионален балет във Варна. И което е много важно, след последния балетен спектакъл на Лебедово езеро на 16 декември, веднага на 17 декември нашият балет заминава на 3-месечно турне в Великобритания. Британия, където в много градове, сред които Кардиф, Манчестър, Лондон и други, ще представи в 117 спектакъла същите тези 5 балетни заглавия, които варненската публика има привилегията да гледа първа. И като стана дума за български премиери, продължаваме традицията в опера в Летния театър и в рамките на Международния музикален фестивал Варненско лято да представяме мюзикали. Мюзикали – новата любов на варненската, а може би и на българската публика.
премиера за България да пееш под дъжда на Борис Панкин, диригент, разбира се, невероятният Страцимир Павлов, също мюзикъла Зоро, по музика на Джипси Кингс, където режисьорът Петко Бонев направи три състава на четирите главни роли. И аз имах удоволствието с всеки от тях да направя интервюта за това как той се превъплащава в този образ, от който се получи един малък роман. И като казвам роман и книга, искам да кажа, че съм много щастлива за това, че през тази година излезе «Видя бял свят» моята книга «Пристрастно. Театърът на Варна» в издателство «Фил» с редакторската помощ на Росица Бърдарска. Наистина съм щастлива, че тази книга е първото събитие в 3-годишната програма за отбелязване на 100-годишния юбилей на нашия театър през 2001 година. За следващата година искам да пожелая на всички, на себе си, на моето семейство, здраве, радост, вдъхновение и смисъл. Аз съм много щастлива от сезона, от годината по-точно, която премина, тъй като за мен се откриха много нови възможности, благодарение на госпожа Даниела Димова, която ме хвърли така отново в дълбоки води. Първо с Джилда в Реголето, след това работихме по постановката Пепеляшка, в която пях една от лошите сестри Клоринда. Имах дебют и на Адина в Любовен еликсир, така малко скорострелно. След това работихме по мюзикала Зоро, който също беше така много интересно предизвикателство за мен, ролята на Луиза. И днес предстои Бохеми и моят дебют в ролята на Мюзет, което отново е много голямо предизвикателство за мен, тъй като тя е доста далечна от... Страха ли преобладава в теб или удоволствието да се срещнеш с такава музикална партитуда, да изградиш такива образи и да правиш поредната творческа крачка нагоре и нагоре? Ами, честно да си призная, и двете. Има и страх, и удоволствие, и щастие, и много... много голяма палитра от емоции, от чувства по време на работата, много богата палитра по време на работата върху ролите и по време на репетиционните периоди. Има от всичко по много. А трудно ли постигаш хармонията между другите оперни звезди, хора, оркестъра, диригента и в същото време да усещаш и публиката? Аз много благодаря за помощта, за всички съвети, за всички насоки, които съм получавала и продължавам да получавам от колегите си солисти, от колегите от хора и оркестъра, много подкрепа, много мили думи, много помощи от Даниела Димова и от маестро Борислав Иванов, от всички, които са в оперния свят тук във Варна. Мария, да си представим, че си ляга с коледно очакване и си казваш, дай Боже да ми се случи тази роля. Сънува ми я, иска ми я и през 2019 година да влеза в нейната роля. Този въпрос ме питахте и в февруари, коя е мечтаната от мен роля. Пак нямам отговор. Просто която е една задача да ми предстои, съм много щастлива от... Но лично не желаеш ли нещо конкретно да ти се случи? Ами и затова си мислех по пътя насам. Колкото и тривиално да звучи, като изключим ролите и изобщо всичко, искам да си пожелая на себе си и на всички зрители да бъдат здрави. Наистина, това е най-важното нещо, което... А ти продължавай по мечтите си и се срещи с нови роли, нови сцени, нова публика и да бъдеш неотразимата Мария. Благодаря. Публиката я откри като Кармен, заобича я като Тоска, критиката я обяви едва ли не за най-добрата Тоска в момента, но тя вече има в кариерата си Джоконда. Какво прибавя към всичко това Дими Райчева? Ами да, това е 13-та ми роля, веднага се сещам за Джоконда. И доста фатална бих казала, защото аз се подготвях лятото за Варненско лято, но така имах малко здравословни проблеми, за което не успях да дебютирам на Варненско лято, но съм щастлива, че успях на 9 ноември
да направя тази разкошна роля Джоконда. Това е моето голямо предизвикателство за тази календарна година и съм изключително щастлива, че успях да я направя и да я имам в моя репертуар. За кратък период успя да пееш и в Анкара, и в Белград, и в Брюксел. Какво ти дават тези срещи на международната сцена? И това е страхотно, защото наистина ти политат големи криле. Да срещнеш друга публика, емоциите, което е невероятно щастие за всеки един певец, за всеки един артист. Да, март месец бяхме в Белград с майстор Борислав Иванов, Валери Георгиев, аз и Даниела Дякова и живяхме прекрасен спектакъл на Аида. В същото време в Турция попадаш на техни оперни звезди, които на нас нищо не говорят, но критиката да ги определя като явление в оперното изкуство. Да, преди година пях Кармен в Анкара, което е голямо постижение изобщо за български артист, защото така поради политически проблеми в момента в Турция е сложно. Но аз имах късмета и щастието да пея Кармен. Това също беше предизвикателство за миналата календарна година, но пях с един прекрасен тенор Мурат Карахан, който прави световна и голяма кариера. И това е за мен голямо щастие, че пях с него и той беше моя Дон Хозе. Пя Аида на една открита древногръцка сцена. Какво си спомниш от нея? Това е невероятно изживяване. Аида с отново с майстро Борислав Иванов, с Агунда Кулаева и Камен Чанев. Миналото лято. И театъра се казваше? Аспендус. Невероятен театър. Това пак е... мечта за толкова оперни звезди. Определено. Определено и констатирах, че това е невероятна акустика, изживяване, атмосфера, която я няма дори в един затворен театър. За какво си мечтае Дими Райчева? Какво трябва да ги се случи другата година, 2019-та? Е преди всичко здраве. Здраве, защото наистина това е най-важното в живота. Здраве, късмет, любов, не само за себе си, и за всички. А към коя роля пътува съзнателно? Ами, живот и здраве предстои да правя Ярославна от княз Игор. Това е новия дебют, който вече подготвяме за Варненска опера. Действително, като едно такова предколедно настроение имах за себе си с факта, че журирах международен певчески конкурс в Сиса Траказали, 12 км от Парма, Италия, на името на един голям италиански тенор. Срещнах се с много приятни хора в журито, които заедно с мен успяхме от 62 певеца да оцеем накрая 12 финалисти. Две от тях, които са дами, едно мецо-сопрано италианка и на 31 години едно сопрано, рускиня по рождение, но усъвършенстваща вокалното си майсторство в Венеция, Италия. Само 20 годишна. Мисля, че и двете ще можем да ги видим в предстоящия сезон в някои интересни концерти или цели спектакли на сцената на Варненска опера. И друго събитие, което в последните дни ми се случи, беше много така интересно и се чувствам гордо от това, е юбилея на Кипърското оперно общество, Кипърска оперна асоциация, която се ръководи вече 10 години от варненката и българка Цветанка Христофору. Това беше един много голям празник на 9 декември. Сега, разбира се, последните представления за годината вървят. 2018 година е една изключително успешна година за операта, за балета, за театъра. Успяхме да създадем много интересни продукции с много голямо търсене не само в град Варна, но и извън Варна. Просто мога да кажа, че имаме някакъв бум на турнета, които инициацията да ги проведем тези турнета извън Варна са от много различни градове в България. И това ме прави щастлива, защото това означава, че с нашата политика, това, което избираме да направим като премиери, е хубаво не само за град Варна, но и за много други български градове. И края на годината идва и с началото на два много значими гастрола. Над 130 души от Варна заминават на, вече мога да кажа така, почти ежегодното гостуване на операта в Брюксел. Тази година ние отиваме с три представления
на Бохеми и на Буко. На Буко ще си изиграе два пъти и това е непосредствено преди Коледа в Брюксел, а балета на трупата ни заминава за 3-месечно турне с 112 представления в Англия. Всички след последния спектакъл на 16 декември на Лебедово езеро заминават 27 балетиста от варненската трупа, заминават за 3 месеца. Това е великолепно, какво да очакваме от новата година. Дигнахте много високо летвата. Винаги има и какво още да се желае. Започваме новата година с подготовка за, естествено, кулминацията на нашия сезон, което ще бъде юбилейно 10-годишно опера в Летния театър издание. И още през февруари месец подготвяме първата предпремиера, за да може премиерата да бъде през лятото. Моята прекрасна леди, My Fair Lady, режисьор Нина Найденова. След това очакваме световна премиера на българския мюзикъл с автор Георги Костов и режисьор Зарко Донев, професор Донев. Това е на мюзикъла Големанов. Диригент ще бъде Страцимир Павлов, нашия много уважаем маестро. Разбира се, няма да скрия от нашите зрители, че вече сме почти на финала на преговорите за правата на мюзикъла «Чикаго» и на мюзикъла «Фантома на операта 2». Великолепни предизвикателства. Вашето пожелание към зрителите на телевизия «Черно море», на тези очаквани минути за култура. Моите пожелания към зрителите на телевизия Черно море са да бъдат винаги наши партньори. Очакваме ви в зрителните зали. Ще ви подарим най-хубавото от операта, балета и театъра. И разбира се, нека да ни пропускаме, освен мюзикалите, че на голяма сцена ще видим и Симоне Буканегра, премиера, ко-продукция с Скопие и нова, изцяло нова наша голяма продукция на княз Игор от Бородин. А какво ще пожелаете на водещият Кирил Аспарухов, който продължава да издавателства от ефира с възможни формати и продукции? Ами, колкото повече такива водещи имаме, толкова по-добре за изкуството и за културата на Варна. А както казахме, тя далеч надхвърля пределите на нашия роден град и на нашата област. Ние сме национални, ние сме интернационални, а щом водещия отразява по такъв начин, значи той също е национален и интернационален. Това ви приложих днес, уважаеми телевизионни зрители. Уверявам ви, че и след нова година минути култура, минути за култура ще бъдат на вълните и на операта. А утре очаквайте откровенията, които ще предизвикам с балетните артисти. Ще ви покажа откъси от популярни балетни спектакли и ще бъдем отново на празнична, музикална, балетна и откровенна вълна. Благодаря ви. До утре, по същото време.